Айде, Рафаело! Добре било, народи! Трябва по-голямо да бъде. Галя, мятай друго. Мятам, бе. Кръста, кръста. Вода трябва ли? Може една такова вода. Дай. Има ли да хваля да пълня вода? Има висока, аз се чакам на дървото. Чакам на дървото. Ами сега това. Като, какво се казва? Не маламашка, да. Не, няма. Ръцете на Гения казват перфектно. Това пък е малко дълга, ама нищо. Не. Не знаеш да ръцете на майсторите. На мене му е дълго, на другия му е късо. На третия му е тънко, на петия е дебело. Този клип стана малко твърд. Направо. Да. Ей, това дърво. Сложиш Какво правиш? Видео? Още малко пясък ще сложите в пропорцията 2 към 1, няма да им, ще е 3 към 2 примерно. Парченцето се подритва. Въобще И мекота на слама ще си вземете от полето, ако много нямате. ниво в изкуството. Скулптура с крака. Мекота на плява, ако няма откъде, на полето има готова. Да го патентоваш обаче. Да. Той има един Алабама рисува с това. Да, има такъв един. А има един се рисува с маркуча. Той дърд вече не знае. Краси. Къде дървени ще видят? Супер кеф, бати кефа. Чакай бе, ние прави дупки, другия ги запълва. Малко е Момче, иди ги оправи. Не, той го заглазва просто стената. Тя не беше равномерна. Тук покренува по-малко. Не, сега, не. Не, пази се, не се мъчи. Слагай там, слагай. Ето тук. Слагай някъде по стената. Ще има рамки за прозорци. Дойте някъде по стената. Не, ето и дупките тук първо. В края на технологията. Като идете технологията. Въобще, той е начинът, какви рязани на плева и идеално и да е рязана най-добре. По-добре е с по-финна плява. Айде така. Тия пломби може и малко по-да се няма накъсване, никакво идеално е така. Тя точно целият смисъл на арматура, четете. Няма нужда да я късва. Той изсъхва и става бижу. Накъсването е накрая за замазването, къде трябва да е финна, но тя е провлачена с линиите по нея, супер красиво стоите. Ще ви я направя, съм виждал на много места. Да, значи тук чубите хвили много. Ето колко. Ето и сега е те навътре, много караш. Добре, събувай се. Вяра, то няма нужда да се тъпче повече. Ето, видя ли, то няма нужда. С ръце вземаш и носиш там на стената. Това се прави в момента. Няма нужда да се тъпче. Не си събувай сандалите тогава. Ми ще съпаш. Като ти подстирам. Не е готин. Не е готин. Що? За мен си е готин. Само ръцете. Сапаш и гадно. Добре, добре, събувайте.
Айде, забувай се. Значи, вие двете не попълвайте тия места. Ей, тук вътре искам да го запълвате. Ей, така. Ти искам от вас само. Айде. Да, само вътре тия малки нежни. Внимавай, че е мръсно. Ей, тия дупчета тук вътре искам да За един ден колко сантиметра са? 20. И колко имаме? Не, за тук имаме да направим това. 10 недели, знаеш. Имех 10 недели. Ако имахме да дадем 1000 лева за работници, ще го направим. 2 месеца, ако събота и неделя и сряда. Няма да намериш работник, който ще се хвани. И другия път ще го направим по-голямо. Ние ще да го правиш, то ще има да стане по-голямо. Ние ще свикнем. С малките чуждите деца им пушат цигари там и се мотаят, фанат да изпълнят някакъв лев соничко. Не, ще изкарва. Три училища. Сега 100 след. Идея. Ретро, лева е ретро. Да, преди да излязеш Да се вакансия. дават парички за ключ. Да. Да се възпитават на ключ. Започна им по-ден. Така, дай се. Браво. Виж как разбрал всеки вече, нали? Дайте малко е тук. Чакай, да може да дръжиш. Айде пак. Дай. Севди, Древен, дай. сивото е туалетна. Левата страна дупките добре запълнени са. Седите до... Да, сивото е тук на квадратна сива сграда има. Ай, добре. Дай. Ай, Бриги. Айде, давай. Да, защото има масло на тях, просто няма охладия.